Здравейте! Намираме се на Стара река и ще пробваме на плувка на черве и на царев. Да видим какво ще стане. Първия ни кефъл. Нищо. Ще има следващо. Там е място. Значи ще... Ето и втория идва. Хубав. Ето и да се каже от третото хвърляне. Кефълчи. Браво. Така, риболова го приключваме. За 3-4 часа хванахме около 6-7 кефала и бялка. Повечето на бял и на царевица хванахме кефал. Кажи чао на хората, на рибарите. И чао от нас. До следващия път.